И здравейте хора, аз съм Foxy BG и днеска играем Dirty Bomb с Сашо. С Vortex BG! Насраха ма мене. Да, Vortex BG. Добре, как винаги успяват да ма фанат точно като вляза в шибаната стая? Вече клипчета няма да лагията толкова много, защото си оправих OBS-а. Ела, ти не можеш да играй, бе, той е кобалт картата, не, той не може и той вестник. Аз от малка цепя някой, ама... Снайпера не може да си върши работата. Защото ние сме от различни отбори, не сме от един същи. Те ще става интересно. Давай бе, снайпера не може да си свърши работата, като хората е. А снайпера да не е в оная сграда. Не знам. А така? Ай, ще изнасилят някой от вашата се. Айде, изнасилват го. Изнасилват го. Не, значи не съм аз. Давай, дигни я, бе! А така е. Абе, какво? Човек не може игра тази игра. Айде, ще цъкам с аурата, защото там ми е любимото оръжие. Окей. Само да ви кажа, повечето клипчета ще са с мен и Сашо, защото повечето хора не искат да се снимат. Да се снимат, ще кажеш снимки, ще се правят. Да, сяхта. Не искат да са в клипчета. Венци не искат толкова много. И затова с Сашо, a.k.a. Vortex. A.k.a. най-добре. Има вреда, знаеш какво ще мъкна? С него ще снимам повечето Да клипчета. ти пикам на питките, бе! Извинете, ако псуваме. Абе, те половината шакаш ни псуват, бе. Не е ли тъй садим, човек? Кажи. Да. Умри бе! Не, той е хил заложи бомбата. Убих себе си. Чове, нашите не са мърдат от това. Диман, знаеш какво направих? Фанах молотова и си го фърлих в краката без да искам. И са убих тъй. Абе, хаштаг да се самоубиеш. Хаштаг си баса добре. Давай ти, бе! Хай, я убиха го най-тъпе. Мале човек! Нашите най-шкеса е. Бере. На оня покрив. Че си са, ама нашите вече бомбата. Снайпера е на въпрос. Човек, снайпера е на въпрос. То сякаш наши са много умни. Дето Иван Лана трето дефюз. Айде, бе! Граната! Чифу... Как се беше с? Айде да се намерим някъде, бе. Къде? Ела на... Не, ари да си играем. Сега ще правя челенджа, пистол челенджа. Днес си го измислих. Защото много ми хареса пистолета. Ело. Не, то е като USB-то дето е. Аха, той. Браво. Аз го имам за нейт. Яш, бе! Въх. Центра. Не, ари бе. Умри бе. То е само с една молотовка. Каквото и нещо. Много са прости, бе. Ще умират като да им казвам ко. Имаме снайпер, ама той едва прави нещо. Знаеш, че пък още повече. Значи, че някой от вашата си... От вашата си... Мага, това ти ли си бил, бе? Фърлих някакъв, уби го с молотова. Да, видях, точно гледах снайпера. Давай, мой, давай! Йес! Знаеш как се беше глишно такова другия нейт от нашия отбор? Как? Значи, хем пада, хем се вдига така на покрива.
Ама не, някой паднал. Не да е паднал, така е някой. От тя надолу, нагоре, надолу, нагоре. Звучи като, не помня. И екзекют, Йо, успяхме ли бе? Да, ви успяхте. Сега, Сега виждате, ние сме гати добрите. Не слухай, бля, тогава. Аз... Ма не мога повярвам како него бих с молотова. Някакво фърлям го изведнъж горе. Ама то молотова е много певе. Вижда. Не бе. Какво? Знаеш какво каза? An ammo station like a candy store for hungry guns. Какво? Откъде? Чакай малко, Чакай, аз си сега влязох тука, ще ви еба. Стига бе, Дима, стига бе, Ще ви разбрах. пикам на плитките, ще ви пикам. Аш бе. Сори, ако копирам мати от рита му сега. Ма сега тук има случая за това. Ма сега човек, виж от всяка ще ме убият. Мале. Майко, някакъв мъж... Моля те, умри. Ваго, някой ще... Да, виждам медик. Омага! Умри, ма. Хаштаг да сакат. Какво стана, бе? Няма тебе, на аурата, дето ти я уби. Но саката, че зад тебе почват да те стреля, ама не може да улучи, брат. Еми, какво да направя аз? Сакати, хора, бе. Яш, бе! Имаме златен Василий, ама сега... Да, ако можеш да играе... Бойко! Бати, Бойко не иска да чисти улиците! Ама, заби мишката, брат. Заби мишката. Защо по дявола те играят с Василий, въпреки че могат да го играят, бе? What the fuck? Ми лойка, не знам. Омага! Видя ли от вашите как умря? И печелим. Какво? О! Василия беше горе! Да! Над мене! И аз чакам, викам, ще спечелим. Ние загубихме, защото трябваше да го... Рип. О, аз сякът съм атакър, съм много добър. Окей, ай. Поне в игрите, когато играя с Сол, съм добър. Добре, радвам се, не ми пук. Къде беше до сега? При майка ти. Еле. Да. О, съвпадение. Нашите ги изпукаха. Айде. Василий е горе. Хила ли е Василий? Не, Василий е снайпера. Аре стига, всеки път от всяки страни, брат. Всеки път! Аре! Най, къде умрях, бе? Всеки път зад мене... Отстрани не мога, човек. Просто... Моля, пътни. Той е Василий, много яки неща има. Айде, бе. Тъпили сте, какви сте, бе? Давайте, Василий! Софрони Врачански, давай. Вашето Василий ли остана? Нашето, да. Не, нашето 3 човека, 4. Чай, Хила какъв е? Нашия ли? Да, Хила. Никъв. 2 човека останаха. Хил! От вашето дето е. Хил е фрагър. Айде. Давай. Вахте тъпто. Давай. Нашия отбор, каквито и карти да имат, пак не могат да направят нищо. Не, че аз правя нещо. 3, 2... Ооо, останаха 3 секунди, бе.
Аре, пак ли нишня? Аз не знаех, че има скинове в тази игра. Ами, по-точно тия карти, мърковете деца. Окей. Кой да игра? Аз пак ще си играя. Столкър. Мислех, че е Строкър по едно време. Не знам. Айде, пригответе се за... Окей, нещо стана, чакай. Коли не стана. Айде, молотова. Да. Обичаш ли... Пилешко на грил! Аре, лати ме. Виждам къде сте ли... Да, окей, направихме. И да, що да има някой. Аз съм жив! Аз мисля, че умрях! Ами, ти умря, ама така. Ама се живиха, да знам. Ама мисля, че съм умрял. Добре, сега ще ме убия. Ама не, нашия отбор навсякъде са разпроснени, не могат да съберат на едно място, човек. То е тъпото, че не могат да играят като отбор. Дайте, убити го. Вижте се. Ох, той е моят отбор, човек. Къде беше до сега? Кой беше ти? Кое? Нещо. Не. Пак ще игра Асасин. Асасино? Същи. Асасино. My god, I love memes. И аз ще мога това. Да бе! Да бе! Дай ти, да. Дай ти на дебелия. На дебелия. Да. Майко човек, той е Василий от нашата едно саката. Добре. Василито е много сакат, наистина. Добре, как така вашата аура ще ме хвани така тъпо? Василито е простак. Не знам, нещо да ни говорим. Браво, мой бе. Виж го Томото, бе. Кое? Той е Томо от нашата. Давай, бе, убити го, бе. Аурата ли? С златната карта. Да. Майко. Well played. Давайте, бе. Мале, пак ли планнаха бомбата. Окей. Давайте. Айде. Спечелихте ли? Да. GG. Айде, бум! Шишти бум. Абе, бум леле, бе. Да не ти покажа аз един фикса. Абе, той е един железен. Много искам една хубава карта, бе. Аз после сигурно ще отварям малко кейщите. Браво. То те пари бяха, нали? От тия голда. Не знам сигурно. Май, да. Не съм гледал много в маркета, така. Винаги минават един и същи път, не знам. Аз пък всеки път си оставам търета на една място. Абе, обичам се това с моя... Опа. Гард, да, бомб! Убиха ма с граната, моля елате, помогнете. Добре, пак няма никой помогне, нали, бе? Аз ми пада това.
На мен ми кърви газа тук. И това пак Хелдът! Рили? Василий, браво е! Па, нашите нищо не могат направят, брат. Браво е, Василий! Уху, давай ти, бе! Давай, то му е хил от ваш са 13 и 12 лева, ние нямаме един от... Еми, не им казвам какво да бъдат. Иска карти да бъдат. Не, аз викам така, че са левел. Десния бутон. Ти речеш много тъпо. Десния бутон. Ай, аз ми мото, бе! Някой ще ме изкака много яко със снайпера. Но много ме изразни предния рунд, дето наръчнахте. Който и нещо. Прости руснаци! Кво? Който и нещо. Помогнете, моля, помогнете! Задушавам се. Мерси, бе! Нейдър. Дейв дропт зи бомба. Шейдите молотова. Ау, не, човек! Томто много гаден демидж би, брат. О, ваша са на насрани. Браво, бе! Така е. Шмъркел. Браво, бе, Нейдър! Давай ма! Пача! Майко направиха на... Аз така джампих с гранейт лонджера. О, аз печелим поне той, бе. След играта ще снимам малко отваряне на кейсчета в Dirty Bomb. Аз съм Нейдса. Окей, ясно е. Не, чакай. Не, аз не съм. Аз съм оня с търета, как беше? БАМ! Добре, как може да... Ох, мале, наши... са загубени. Дръжката, надслата дръжката. Как влезе мъжката? Надслата дръжката. Мале, често не... Така ще... Къде, what the fuck? Не, аре, Василий, моля те. Така е. Две в две. Фак! Как бе? Търета ли е така? Лък. Саша. Търета ли е целеше? Защото на мен ми излизаше хитмарк. Well. Пък си бях стал търета там до покрива. О! Давай! Майка ти! Така е. Абе, тихо, бе. Сега аз сливам играта. Окей. Сега ще видим дали е голд. Дима майности. Благодаря. Аз човек, от кога не съм играл Dirty Bomb, бах ти аз... Аз вчера играх малко. Браво, ама ти игра. Добре, след да изчакаме
ще слата здраво ти. Защото всички знаят дръжката. Аре, да не почнем да пеем. Дръжката. Над свата дръжката. Кейсовите са по евро, бе. Не, бе. Един експерт кейс е 2 евро. Не, бе, имаше и ни... Equipment кейс. Имаше и ни за 1000. Да, equipment кейс. Айде, ще отворим 5. Всички знаят дръжката. И аз ще затворя едно. Така, чакай. Тук не беше... Не. Кейсес. Айде. Ко взимам? За Феникс взех. Хубаво. О, много яко е. Айде отваряме кейсчета, да видим кой ще вземем. Айде, аз отварям още един. Маля, още малко щях да взема кобалт на Спаркс. Браво, бе. Взех на Василий. Аз взех на Red Eye. Мале, човек. Бях много хайпнат и сега. Някой видях кобалта. Кобалта и ти. О, молят се да нищо. Взех за Флечър. Аз чух взех за Флетчер. Взех за Флечър. Защото всички знаят дръжка. Молята нещо хубаво, молята нещо хубаво, молята... Взех за Нейдър май също, което... Взех за Кира Лед. Нов. Яко. Ще си изхарчим 5к за кейсове. Много съм умен. О, взех за Прокси Айрон карта. Fuck Да you. ми идеш. О, молята. Мале, още малко ще да си има на Феникс златна. MGG. Молеца. Нещо хубаво. На прокси сега. Взех лед за Фрагър. Окей, последен Аз ще си изхабя парите ни мука. Ясте, последен 2 кейса. Дима, бах ти хайпнати. Взех лед за Кира. Да видиш. Защото всички знаят. Взех за Тъндър с AUG. AUG. Моята поне една голдка ми дай, бе. Аре, бе. Толкова много искам. Взех за Red Eye. Някакво Elite Rifleman. Моята... Дай поне едно Silver чи Iron, кото иде. Само да не е Elite. Аз взех Iron, да видиш. Взе. Лид. Elite. На Фантом. О! Що не? Взех лед за това. Че няма... За Феникс с някакъв Backheel Combat Knife. Мекси на ми Purples. Окей, аре, последен кейс отварям. Това. Аз си отворих всичките. Окей, аре. Молеца... Нещо хубаво, даже няма го скипвам последния. Абе, дръжката. Взех за Василий лед. Нищо. О, да трейдъпне ли за Iron? Така, не, чакай. Да взема ли за Iron Aura или не? А? Да взема ли за Iron Aura или... Не. Или да взема за... Skyhammer. Не, шах за Stalker. За кой? Stalker. Но ми е смешен, той е арти. Окей, знаеш ко? Ще хайпвам и ще взема на аура. Знаеш ли, сега кои ще жертвам? Ще жертвам едната за Феникс, едната за Фантом
и... Ей, буклук, какво правиш, бе? Какво е? Правиш? Трейдъпвам. И... Как трейдъпваш, бе? А, ето, О, видя. с доста по-яка пушка. Ой, крикет бат. Yes. И... Чакай. Че няма ми стигнат. Фак. Саша, може да спрем за бронз на някой. Ей. Добре, хора, това беше от нас. От Dirty Bomb също. И... Какво друго да кажа? Освен... Довиждане. Сори за тъпото спиране на клипа, ама... Довиждане. Ой.